За отличените трима млади спортисти бяха осигурени спортна екипировка и финансови средства, които да подпомогнат подготовката им в бъдеще. Подобна инициатива се прави за четвърта поредна година. Отличени бяха Виктория Иванова, която е състезател по спортна стрелба, Виктория Хараманджиева, която се занимава със спортно ориентиране, и Велизар Велизаров, който е състезател по триатлон. Наградите им бяха връчени от Ахим Байер. За нас е изключително важно да подкрепяме талантливи деца, които са служители на нашата фирма. Ние сме социално отговорна компания, която заделя част от печалбата си за обучения, лагери и подпомагане на различни инициативи. През последната година тримата младежи имат десетки отличия и медали от национални и международни състезания. Мечтаят и за още награди. Набелязали сме за сега около 7-8 състезания, от общо 12, което е доста голям брой. Всички са свързани с финанси, затова полагам много труд да осъществя моята мечта, която е да участвам на Олимпийски игри в бъдещето. Тренирам от вече 4 години. Много ми харесва като цяло спортът. Спокоен, но нужно е и физическа и психическа подготовка. Само за една година фирмата е подкрепила 4 талантливи ученици. Отделно е подпомогнала 64 русенчета, за да участват в международни и регионални състезания, както и за да си закупят инструменти, учебни помагала и екипи.